Дечица гледаме. Учителка да пита каква музика да ви пусне. Новата година наближава пак. Бурята стихийна, вън навява сняг. А при нас е топло. Печката гори и изглеждат всички мили и добри. В тази питка вкусна, дето прегоря, мама с кришом пусна мъничка пара. Който я открие в своето парче, той е късметлия и добро дете. Сега искам да кажа добре дошли на нашите гости, милите дечица от село Бърдарски геран и от Бяла Слатина. Моля, аплодирайте ги! Днес са тук, за да ни поздравят по случай Коледа и настъпващите новогодишни празници. Дечица, искате ли да извикаме заедно един дядо, който носи много щастие? Да! Хайде всички заедно да го извикаме. Дядо Коледа! Дядо Коледа! О, задава се дядо Коледа. Заповядай, заповядай. С ракета от луната пристигам тук при вас. Че чакате ми всички навред в този час. Браво, браво, много съм доволен аз. Вредом искам да намеря все такива като вас. Радвайте се, пейте песни и помнете дядо Мраз. А сега да видите какво сте ни подготвили. Добре. Ти сърцето, зли и мисли неща, всичко виждаш от небето, зло на мен не дай праща. Иван. Дядо Господи, прости ми, молим ти се от душа, съм и радостна, дари ми да не мога да греша. Димо. Коледа е благодат, в която Спасителят ни се роди. Коледа е празнична магия, влезнал да ни направи по-добри. Коледа е нека бъдем заедно с вълшебни бели светлини. В тази свята нощ да просим милост и Бог да ни дари с мирни дни. За Коледа аз искам сняг да има, усмивки, подаръци. Аз искам в тази свята нощ да бъдем едно сърце и аз и ти. Мария. Мария. Сняг се сипа парцали, трябва да стали, а отвън се черпа, как се моля на детето. Димитър. Там гората иха колко смях, каква игра. Всяко борче, елха, тай сребърна гора, виждаш ти и виждаш мас, под всеки дъка дядо Мраз. И уже всеки хаш да отжея дядо Мраз. Гледай стойната бръза, с бял приказан сам, как бръза на базар, той е горката снежанка. Дядо Коледа чика нас, снегата къде? Коледа чика са, сняг и вали. Браво. Всичко ми големи, ми даде да го големо размер. Аз се объркам ката си на моите. Научата ти.
Мариана ли е това, бе? Майко, това пред децата да си гледа. Няма за какво. Шапките, само двери да пуснем. Жълтопатен под дъжда, пляска весело с крила и си пее ей така. Щом го чу песента, второ патен долетя и в танц се завъртя. И след това махай силно с крилца, прикликни сега така. Става чудна весела, даже скрие и дъжда и танцувай па-па-па. Айде, Мария! Хайде, дай усмивка, ме по-ръка. Имай ти коража, танцувай леко с па-па-па-па-па. Свире чички и така, направи ги на крилца, коленца храни сега. Скачи, скачи като мен, става весела шега. Па-па-па-па-па-па-па. Повярваш чудеса, махай силно с крилца и танцувай ей така. Вече носи песента, танцът всичко разбеля и танцуват па-па-па-па-па. Хайде, дай усмивка, хвани ме по-ръка. Имай ти коража, танцувай леко с па-па-па-па-па. Чудна патешка игра, с тази песничка добра, от при нас се завъртя. Колко хубава е тя, щом запее ми и виж, греба цялата земя. Като става на шега, махай весело с крилца, леко свивай коленца. Танц на патека в дъжда, си танцуваме сега и въртим се ей така. Хайде, дай усмивка, хвани ме по-ръка. Имай ти коража, танцувай леко с па-па-па-па-па. Ще стане весела, пеят всичките деца, поздравяват с ръце. Всеки щом се завърти, става весело, нали, и танцува ей така. Ако имаш ти мечта, да летиш като с крила, просто следвай песента. Щом приятелска ръка, срещу твоята ръка, украси ще е света. Това е нашата скромна програма. Колко листите в гората, толкова с песните слава, колкото в потоци в земята, толкова чагънце в скрата. Чак учени да бори. Я пак. Айде пак, кажи го силно да чуят бабите. Колко листите в гората, толкова с песните слава, колкото в потоци в земята, толкова чагънце в скрата. Кажат учени да бори. Силно че да се чуе. Моите ръчички имат ръкавички, топлички малки, само за празалки. Днес ще уде вятър кове. Айде сега ти първо. Силно леваш тук. Весела година, здравето е мина, деца и тички, мир, любов на всички.
Дядо Коледа не спал и чичетата събрал. Чука тръжа ти лепет. Чао чула събрал. Той е обещал. Режите пахамбали, той ще агнете в коса. Руйновили по мезите, мети воса по целите, взете резина да бъде. Елхичка зелена, в гората рождена, с дъх чуден на прясна смола, стънички листи и тъй нежно и ти си на гости при нас е дошла. Това беше нашата малка програма. Браво! А сега да минем към раздаването на подаръците. Децата от Бърдарски геран. Христо! Данаил! Пейчо! Елена! Преслава! Борислав! Анатолий! Мерт! Децата от Бяла Слатина. Марияна. Димитър. Иван Димитров. Арзена. Мария. Веселка. Димо.
Благодаря. Иван Мичов. Няма. Роденниците, къде са роденници? Ето. Вие ли сте роденници? Да. И по едно скромно подаръче за нашите роденници с пожелание живи и здрави и весело посрещане на новата година. Благодаря, жив и здрав да си. Сега искам да приканя всички баби, които взеха участие в изработването на тези прекрасни ръкоделия за всички тези дечица. Заповядайте, баби! Да се снимаш. Бабите, които са плил да идат да се Айде, баби, ти ви! Третия си е на квартал, че е болен. Чакай малко, ще се говори. Чакай. Стой. Ще го отворим горе. Така, ще има ли да се чу? Ани! Ви се на баба Гена. И шапиш? Или само по едно? Трето е болно и си ето. Да, това е единия. Другия горе. Доктор Бюкнет, това за ето стане някое детенце. Това не е гръб, нали? Доктор, къде ги даш? Ми дам ли всичките на децата на ред? Един всички. Сашко. Заповядай, живе здравите си, всички добро. Ето и на тебе. И на тебе всичко добро. Всичко добро. Коя момченце? Шапка. Имаш ли за тебе? Добре. Ето шапчицата за тебе. Други момиченца къде? Ей, там имаме още едно момиче. Заповядайте. Ето на вас шапката. Докторка. Те разбраха ме. Кое остана без... Колко деца остават? Сашко, колко деца остават? Да дойдат тук, да дойдат. Ето ги, те са тук. И не се бъдем на този остана. Тя му даде баба. Е, на малките. Доктор Пълбо. Цяла перфектен си. Добре си. Има ли други, дето не са положили? Еми повече са. Едно дете си го няма. Ние ме там, те са други.
Има още в... Има, ние по-добре. Има други. Ето тук има едно по-малко. Има ли да си знаят ли шапки? Едва ученце няма шапка. Кой е голям? Ето няма шапка. Няма шапка. Я да видя дали тази. Дават само по едничко. Шал. Ако не да не знам. Има шапка. Дай един шал, е се това. Я да дай друга да гледам. Дали не знаем ли децата какви са? Ами аз съм той. Аз съм той. А това, ама това пак мале. Не може. Ама докторка ти може. Не може. Не може ли? Айде на него чорапки ще дадеш. Я да видим. Я да видим тази шапка ти е голема. Я да видим тази дали ще стане. Дай го по-на широка шапка. Той е мъничък. Я бабо да видим тази шапка. Ето. Дай тази шапка на други. Я на тебе да видим тази. Кой ще стане? Е на това. Айде. В Лонческия клуб сме ви подготвили много малка почерпка. Има други деца, дето не са дошли, ще ги дадем. Шампо не помага. А шампо? Кой няма шалче? Ето шалчето за унова личенце, не шалчето. Натая! Мариям, ако ми те мали ще не За пари. Нека година да бъде. Бюджетът ти ги мен. Ето това я. Благодаря ти, благодаря моето момиченце, благодаря. Благодаря. Красива. Жива и здрави. Хубава служанка ми.
Къщичките ще подарим едни малки скромни подаръчета, да ви останат за спомен от нас и да си украсите ухата и стаите. Айде, дайте, кой на който иска. Доктор Кен. Човечичко, къде снима с фото? Арси. На дядо Коледа. Не, чакай. Ами мичките ли шапа? Доктор Кен, не са собствено. Подарили ги аз? Ай, това. Тя в Коледа. И аз съм спечелен. Да. Малко съм ослепел, Боже. Я държа го. Не.
Ще